Привет на всички, здравейте отново, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио, мечтатели отново с нас, Огрекаст, вашите най-любими приятели. Няма толкова път да използвам други квалификации. Здравей, здравей, Ники. Значи всеки как път... Как си в този... Какъв ден? Съботен ден? Съботен ден. Да, съботния ден е този, който ние използваме, за да запишем този подкаст. Драги ми слушатели, сме хурковци и да ви кажа честно, всеки път, когато Стоян започне със своята интродукция, тя се лее в ушите ми като мед, медовина, направо ария, хора, направо ви казвам, такова удоволствие да слушаш това нещо, как се излива, разбирате ли, защото има много хубаво, като хайко е, много е хубаво. И сега в момента, за да допълним това, което той каза, ще ви кажем за какво ще си говорим днес в нашия подкаст. Първо ще ви... 12-ти епизод трябва да кажем, че епизод номер 12. Да бе, братле, скандално е това. След още една година ще мога да имаме Facebook акаунт. Още един подкаст. Ще сме на 13. Така, безплатните игри, драги слушатели, къде се намират те? Ще ви кажем ние. Epic и безплатните им игри. Всъщност, what the fuck? Това е отделна тема. Това е отделна тема. Това е отделна тема. Това е отделна тема. И пак ще разберете всъщност къде намирате безплатните игри. Blizzard. Защо са помяри и какво правят в WoW? Всъщност, защо са помяри е отделно, отделно от промените в WoW. Защото да. Промените в WoW са nice, обаче Blizzard са си помяри, затова нали, важно е да го кажем. Dota Underworlds излезе вчера в бета и е достъпна за всички, които имат Battle Pass. И останалите подобни игри и как можете да се здобиете с тях, къде се намират те, мамка му. Ще го... Не знам как... Сори, надъхах се нещо. Добре, добре. Извинете само за цинизма. Искам да кажа, че... Много хора се накачиха на тоя клон да видим кога ще се счупи. После, Xbox и техния Game Pass, който за $1 ви дава много игри, ще говорим за него. И после, най-накрая, състояние ще дадеме нашето субективно мнение за най-новите неща, които бяха обявени на E3 и ще кажем какво ни харесва и какво ни харесва и ще ви кажем какво мислиме, че ще е най-готино за вас да цъкате в следващите няколко години. И с това обявявам началото на Огрекаст номер 12. Дай му този звънец, сипи. Айде! Първа игра. Така. Първа игра, която е безплатна. Toonstruck. Първата безплатна игра, да. Toonstruck, която е безплатна некъде другаде, де. Некъде другаде, де, ами в GOG. О, чувай, приятели. И GOG ли вече се качиха на този влак? И GOG. Абсолютно, абсолютно. Трябва да останат в крак с модата и раздават и те безплатни игри. За мое огромно съжаление, аз лично нищо не мога каза за тази игра, освен че си я редимнах преди малко. И в общи линии това е, което знам за нея, че е безплатна. Мога да вземете още някакво късо време, така че не дейте да се бавите, отидете да си я клеймите сега в GOG, съвсем безплатна игра. Един много ти бърз коментар. Някакви наблюдения тази игра? Не, абсолютно нищо не знам за тази игра, защото ще ти кажа защо. Още преди подкаст ти споменах, че с нетърпение очаквам съботата, когато записваме подкаста, за да отворя лаунчера, който никога не отварям, а именно Epic лаунчера и да си взема новата игра, която е напълно безплатна. И да. Единственият лаунчер, който ми стои отворен през по-голямата част от времето е Steam. И всички други лаунчери да. Са, ако ми се играе нещо от този лаунчер. И сега тъкмо осъзнах, че нямам GOG Galaxy на компютъра и сега си го свалям, защото не мога да пропусна тази невероятна дълбера. А иначе аз в GOG имам няколко игри, както казах и на Стоян, и сега отново ще направя връзката с тази част от живота ми, която беше минала. Така, нямам впечатление за Toonstruck, вземете я, пробайте я, и аз ще го направя, поне за да си я имам. После мога да... Ей, тук мога да вметнем, че имаме вече Discord канал. А не бе, който, човек! Който чакай, стой само да видя... Човек, той е Discord канал, колко е скандален. Той Discord канал, директно като го направихме, първото нещо, което решихме, или всъщност Стоян така намери за нужно да бъде добавено в нашия Discord канал, е емотиконки с Али Раза
лошо ми е. И се стоя, и се стоя Бат Георги, задушавам се. Значи единствения канал в целия свят, според мен, е това, който съществува от тези две емотиконки заедно и можете да ги използвате. За чат те няма друг. А това са най-добрите емотиконки, за да изразите вашето мнение в тази 2019 година. Мисля, че ще ви свършат страхотна работа в дискусиите ви относно нашия подкаст и гейминг индустрията, които можете да развивате с другите десетки вече хора, които се присъединиха към Дискорда ни. Какво чакате? Ще ви дадем линк да се присъедините към него. Още сега го направите. Да, ще има линк, ще има един линк в коментарите, иначе мога да влезете просто в Facebook страницата ни. Огрекаст страницата във Facebook става въпрос. Точно. Там някъде из последните публикации също има линкче, което може да цъкнете и да станете част от този Discord канал, който между другото е доста активен, което мене доста ме радва, така че може да станете част от дискусията. Заповядайте. Лошо ми е. Междувременно естествено ще трябва сега да добавим и Keanu Reeves емотиконка. Ау, you're breathtaking, да. Your breathtaking. Добре, както и да е. Продължаваме всъщност по темата, която е безплатни игри. Казахме ви вече за Toonstruck в GOG и разбира се трябва да обърнем внимание на нашите любими безплатни игри, които се помещават некъде другаде, ами в Epic Store. И разбира се играта, която са отредили те да можем ние да се възползваме от нея този път, е не коя друга да е, ами Enter the Gungeon! Enter the Gungeon. Много, много добра игра, братле. Аз съм фен на тази игра, харесва ми. Има скандални, феноменални оръжия и прилича на Binding of Isaac и в общи линии се разхождате с нивата и избивате гадове в 8-битов режим. Прилича на Binding of Isaac, само защото е пиксели, защото в нея се в някакъв начин се стреля и защото гледаш отгоре. Иначе играта като графика е съвсем различна от Binding of Isaac. Не, слушай. Окей, окей. Геймплей е съвсем различен от Binding of Isaac, графиката е съвсем различна от Binding of Isaac, идеята на играта е съвсем различна от Binding of Isaac, така че ако не се кефите на Binding of Isaac, въпреки това дайте шанс на тази безплатна игра, която обещавам ви супер яка е. Не се замислите, клеймнете си я, напълно безплатно е в Epic Store. Enter the Gungeon в Epic Store. Толкова за безплатните игри. Toonstruck GOG, Enter the Gungeon, Epic Store. Следващата тема. Следващата тема е за Epic и безплатните им игри. Мисля, че някой пуска скандал музика тук, но около ще ходя да видя за какво става. Просто ти говори малко. Добре, аз през това време ще спомена малко на нашите приятели, нашите слушатели, какво имаме предвид с Epic и безплатните им игри. Става въпрос за това, че до сега, както знаете, Epic раздаваха безплатни игри веднъж на в общи линии всеки две седмици. Това обаче ще се промени в общи линии считано от сега, когато Epic започва да раздават игри не веднъж на две седмици, а ще започне да дават безплатна игра всяка седмица. Леле, човек! Тоест, ще мога да ви радваме, скъпи приятели, с нов анонсмент за безплатна игра всяка седмица. Всеки един епизод, всеки един наш подкаст ще мога да научавате за различна игра, което е супер скандално. Да. И аз много се кефа на този факт. И се надявам до края на годината абсолютно всички готини игри вече да сме ги получили безплатно от Epic Store. Значи, човек, аз съм просто много благодарен на Epic и да изкажа, мисля, че и ти трябва своята благодарност за това, че Epic ни създават съдържание в подкаста вече 12 седмици, брато! Благодаря ви, Epic, за невероятните скандали, които от всякъде ви заливат. Пълно е с такива, да не ви... Само още един да кажем, за който не сме отделили днеска тема, обаче Shenmue 3, която беше краудфундната игра, сега и тя става Epic Store Exclusive, което е третата игра, която е краудфундната. И става Epic Store Exclusive. И просто те са пълни скандалджи, обаче пък дават безплатни игри, братле. Така че си слоеме на везните, кое е по-вре, кое е по-зле, не се знае. Ще разбереме.
Трудно е да се определи, да, но... Да, хепи съм това... иначе за безплатните игри, аз ги да, харесвам. Да, получаваме си ние безплатни игри, пък другото, нали, манята. На аванта сме. Който се кефи, да се кефи, който не се кефи... Най-вероятно някакви девелопери получават пари заради това. Така че... Да. Epic да... Ние да, не получаваме да. Пари, така че ние само взимаме безплатно. Точно така. Да. Което пак е своеобразно получаване на пари, ама не точно. Добре, хубаво. Epic и безплатните им игри. Повече да, не мога да кажа по въпроса. Другата седмица. Другата седмица ще разберем отново. Добре, кул. Следващата тема, която трябва да обсъдим, защото бързаме, защото E3 беше просто масивен тази година, въпреки че Sony ги нямаше, има много неща, които може да си говорим за E3. И заставим повече време за него. Ще ви кажем първо много бързо за Blizzard и за промените в WoW. И всъщност за това как от миналата седмица мисля, или малко по преди това, играчите са започнали да получават имейли, такива от Blizzard, които ги питат какво мислите за Level Squish, а Level Squish означава от 120 левела, които са в момента в играта, максимален левел да бъде намален на половина, де-факто на 60 и да бъде... Не е уточнено, не е уточнено с колко да бъде намален, но мисля драстично. Мисля, че... Окей, fair enough, fair enough. Просто ще се търси някакъв начин, по който играта да бъде направена малко по-свежа и да не се усеща толкова незначителни тия нива, които са в самия край. То на практика от 110 до 120 лева дори няма... не мисля, че имаше талант, който да взимаш. Просто правиш 120 лева. Вече не имам никакъв спомен за тия таланти. Аз понеже играх, нали, миналата година, брато, и ти казвам, че аз мисля, че 110-120 лева просто абсолютно никакво значение няма. Просто и 120 лева. И мога да, и мога да ходиш по райдове и такива работи. Отдавна се усеща по такъв начин като цяло. Бърба. Добре, отдавна се усеща по такъв начин като цяло и аз... Моето мнение е, че отдавна трябваше да има някакъв такъв level squish, да се вземат някакви мерки относно тия безумни цифрички, тия безумни нива, които продължаваме да качваме и да качваме и да качваме и да качваме с игрането на World of Warcraft. Но въпреки това съм сигурен, че има и хора, които са недоволни от цялата тази схема, защото те аджеба обичат тоя левелинг, обичат да правят квести, да дигат нива и да се чувстват... облагодетелствани от това, че са си дали времето за това да разцъкват някакви такива подобни работи. Но моето лично мнение е, че трябва да го видим това възможно най-скоро. Наш и е нещо, което трябва да се случи. Знаеш какво е тъпото в тази работа, брато? Защото аз не виждам... По принцип, нали, ММО-тата са разделени на два режима. Единият е левелинга и другият ти е ендгейма. В общи линии това са двата режима, когато играеш ММО. И в голяма част от случаите той режим, дето от първи до левел, до макс левел, нали, докато влезеш в ендгейма, е някакъв цено е като задължение, но не е задължително да е фън. Хората играят ММО-та заради ендгейма в повечето случаи, а не заради тоя левелинг експириенс. А факт е, че левелинг експириенса може да бъде много хубав и много фън. Зависи. Обаче не знам как да левелвам. Не знам как могат да го направят това нещо да е фън отново, защото примерно на мен ми е мега досадно, брато, това нещо. Да, наистина. И на мен е така. И... Адски много мраза левелинга и квестването и всички останали тъпоти. Ако имаш опция просто да си направя герой, човек, можеш да си изпочваш да си експириенснеш историите и без да трябва да ходиш и да левелваш и да... откачам. Не мога. Ако имах избор, ще да си цъкам на някакъв сървър, който просто почва максимален левел и да не ме занимават с глупости. Обаче, за съжаление, няма такъв избор. Това по принцип е най-добрия вариант. Понеже това тогава се случва играта. Другото е все едно... майките на карава, братле, да измиеш чиниите. Е, такова е. И при... преди да играеш на Xbox-а, да си напишеш домашните. Все едно е същото е, братле. И все едно Blizzard е майка ти. Да, бе, става разлика, че тук домашните сте примерно две седмици. Примерно. След което си максимален левел и осъзнаеш, че всъщност няма какво да правиш. Осъзнаеш, че си са, Кати, напиши си домашните преди да играеш на Xbox-а. И ти си такъв, окей, пишеш си домашните две седмици и след това си такъв, еми,
То всъщност няма ток и Xbox ти не може да, не може да работи без ток, така че... Един само... Ево, че си написа домашното, ама нали? Смисъл. Един ремайндър за World of Warcraft и това, което аз спитах миналата година, като поиграх малко. Те имаха, като си купиш играта, нали, директно си 110 левел, имаш буст на характер. И аз го използвах, да, това нещо и си направих шаман. И такъв, 110 левел, влизам, отивам в новата, в новата зона и почвам да си, да си левелвам и да правя разни работи. И от този момент до края на двумесечния ми код, който си бях активирал, аз бях постигнал всичко в играта, братле, разбираш ли? Всичко в играта без тия неща, които примерно се налага да си с някаква супер сериозна райдинг гилдия и да, и да имаш демидж метри и целият ти екран да е в аддон и такива работи. Буквално с два аддона, братле, съм изринал целия райд и дънжън контент и даже на митик бех стигнал до 4-5 бос, братле, защото те беха лесни. Разбираш ли? Той, дето е хард мода, е просто лесен, просто трябва да имаш айтемите от предишните модове и си окей. И абсолютно безсмислено е това нещо, разбираш, и два месеца играеш и после няма какво да правиш. За какво тази игра е толкова, толкова дълга, не мога да разбера. А, да, да. Добре. Никой не разбира, те затова ще я правят по-късно в момента. А, ето, има добра връзка стояне. И така, за World of Warcraft и нашите любимци от Blizzard капа толкова, а? Еми, да, в смисъл ще намалят левелите, ще следиме темата, ще даде малко повече информация като има такава, но за момента, за момента това е. Случват се нещата лека по лека. Кул. Следващата тема, която ще обсъдим в нашия подкаст, е свързана с сензацията на началото на 2019 година. Новия режим, който е режим в игра, която е режим на друга игра, която е режим на друга игра. А именно Auto Chess. И начина, по който се развива тази игра в ръцете на три студия. Оригиналното студио, Drodo. Valve, които наскоро с Drodo си приказваха, ние ви казахме. И достигнаха до така своеобразно решение, те да си правят техния Auto Chess, Drodo да си правят техния Auto Chess и Riot, които са на всека маджа мердия, братле. Да, и Epic. Ма как Dota, Thunderworld са и такова и Auto Chess и ние искаме. И сега и Riot си имат Auto Chess и ще го пускат. Бре, дай, скоро. Дай да не слагаме каруцата пред коня, лека по лека да... Кажи да... сега, кое е първото колело? Давай първо да започнем с това, че Underworlds вече е достъпна за, за игра. Абсолютно. Давай с, с това нещо да, да стартираме, да поговорим малко за Underworlds и след това ще продължим нататък. Вчера, изключително чудващо, намирайки се в Twitch, видях, че Dota Underworlds се намира в топ 10 на игрите. И си викам, а, какво става тук, бе? Мобилна игра в топ 10 на игрите? И след това осъзнах, че не, тя не е мобилна игра просто. Имаше в Steam. Напротив. Не е само мобилна игра, имам предвид. Не, ами и компютърна. Не е само мобилна, да. Точно така. Точно това иска да кажа. Ти забеляза за какво става въпрос в играта, успя да направиш една. Какво ти е впечатлението от, от нея? Откровено казано, надявах се да е нещо малко по-различно от това, което е. Прекалено мобилна ми е тази игра. Dota 2 Auto Chess като, като мод в Dota изключително много ми харесваше. Знаеш, че аз така доста си бях заребен. Да, на едно дори близко до полупрофесионално ниво, не като играч, но просто като, като човек, който се занимава с играта. Чакай, сега да кажа на нашите слушатели. Слушатели, слушайте са. Стоян, нашият дългогодишен приятел, коментира Dota Auto Chess пред над 1000 човека по време на един от турнирите. Даже. Над 1200 ли каза? Да. Добре, точно, точно така. Стигаха... Много, много хора, разбирате ли. Интересът беше умопомрачителен и той с неговите колеги в QIHL лигата коментираха
един от техните Queen Level турнири. И това е Big Deal. Вие може би не сте чули за това, но проверете едни от следващите турнири на QHL. Може би да го намерите там. Днеска, смисъл такъв подкаста. Момента, в който слушате подкаста, неделя, ако слушате подкаста в неделя, същия този ден от някъде около 10-11 часа вечерта, нещо от този род, ще има Dota 2 Auto Chess турнир. Човек, ти ще участваш на QHL. Абсолютно ще участваш в него. О, супер добро, братле! Ще дойдем тази седмица и следващата седмица ще има пак същото. О, стават сериозни нещата. Две седмици подред, но ще има малко повече информация за това в бъдеще, по какъв начин ще се случва, дали ще се QHL ще покрива Dota Underworlds, дали... Добре, както и да е. Абе, искам... Говорим и за другите игри след малко, но да зачекнем все пак Dota Underworlds. Ще ми се само да поставя само нещата в една рамка. Първо само да кажем, Dota Underworlds, това е мобилната игра на Valve, която излезе и за компютър. Достъпна е за всички хора, които имат Battle Pass. В момента могат да играят и да си я добавят в своя Steam Library. Играта и в мобилната версия, и в Steam версията и поддържат така стандартния мобилен интерфейс, така че няма много голяма разлика между тях, което за игра на компютър прави нещата малко по неприятни и неинтуитивни, но те забелязах, че от вчера до днеска са направили сериозни промени в интерфейса на играта и изглежда малко по-компютърна игра, отколкото мобилна игра, и се надявам да продължат промените в тази насока. Има доста неща, които трябва да се пипнат според мен. О, задължително, човек. Много е мобилна в момента играта и новия начин, по който айтемите се разпределят, е малко странен. Може би не е лош, но е странен. Не съм свикнал на това нещо. Да, айтемите са малко странни, но е до свикване според мен е ситуацията с айтемите специално. Но не знам, мене други неща повече не бъгват. Аз, примерно, играя на 27-инча монитор. И за тия 27-инча, които имам на моя монитор, имах чувството, че нямам достатъчна видимост над нещата, които се случват. Играта е толкова фокусирана на мобилната част от съответно разработката си, че като играеш на компютър и е доста странно. Не знам, тия менюта отстърни, които са странно. Не знам. Прекалено мобилна е тая игра за моя вкус. Как? И искрено се надявам да я попипнат малко, поне от тук, от там. И това, което пък от друга страна ми направи много приятно впечатление, е... Как да го кажа? Ще използвам тук малко чужди думи. С един приятел си говорихме. И той каза, че е много смут. Да. Самата игра, анимациите и движенията, които се случват. И това е определено нещо, което мога да кажа. Всичко е много плавно, всичко се случва много много готино от гледна точка на движенията, от гледна точка на енджина, ако ще. Но самата визия на играта, самия начин, по който изглежда, самия интерфейс е, не знам, не е особено готин. Проблема е, че те, за да стандартизират бойното поле и да го направят така, че да работи за мобилна игра, са направили бойното поле да заема целия екран, което на Dota Auto Chess-а, който се намира в самата игра, не е така. Там нещата са малко по-малки, резолюцията и field of view ви е по-голямо. Можете, буквално можете на вашия екран да съберете два chess борда и да ги гледате едновременно, ако желаете. Докато тук няма как да стане това нещо. Ако играете специално на някакъв супер голям монитор, полето ще бъде огромно и ще бъде скейлнато към това нещо. И това не може да се промени. Това е заложено в интерфейса на играта. Аз много ме бъгваше това, човек, че това е точно тази мобилна визия и интерфейс на играта. Защото всичко става огромно. Което не е лошо по някакъв такъв коренен начин да е лошо.
просто е много странно и в сравнение с другия Auto Chess, първия момент се отвратих малко и мислях никога да не го пусна повече това, но после осъзнах, че Dota Underworld поради нейния мобилен дизайн може да си играе с една ръка, докато с другата може да правите всякакви други неща. Да пиете нещо, примерно, да се чеше за душите. Мисля, че трябва да спреме, защото този разговор ще излезе извън границите на приемливото, така че приемете, че мога да играете Dota Underworld с една ръка поради нейния мобилен интерфейс, който ви позволява да правите абсолютно всичко, което имате необходимост да правите в играта, само единствено с мишката. Да давате предмети, да си купувате единици, да сменяте единици, да продавате единици и така нататък, и така нататък, и така нататък, и така нататък. Това не означава... Това, обаче, което... Искам само да кажа, че това не означава, че не може да ползвате хоткиове и клавиатурата, за да работите с Underworlds. Просто много лесно се работи с мишката, защото е направено така, че да става с тапове по екрана на мобилната игра и е лесно направено това нещо. Да, тък му да кажа, че това, което я отличава, нали, от чиста мобилна игра, е, че тук имате и хотки и е готиното, че мога да си ги настройвате по начин, по който вие искате. Тоест, да речем, по подразбиране хоткия е R, вие мога да си го направите да е S или така нататък. Така че имате свобода да направите и нещо подобно, ако искате. От друга страна, обаче, играта си е въпреки това един мобилен порт и е опит от страна на Valve да стъпат на този толкова мащабен и толкова огромен мобилен пазар с тази игра, която те вече знаят, че е успешна и единственото нещо, което се изисква от тях, е да направят добре изглеждаща игра, която да успеят да лансират за мобилни устройства. Дали това ще е именно тая игра, от която те имат нужда, ще разбереме съвсем скоро, предполагам, но не знам, в моите очи все още тая игра не е 100% нещо, което ще игра, не е 100% нещо, на което ще отдела време. Просто прекалено ми е мобилна и доста ме отблъсква това нещо от концепцията на Dota 2 Auto Chess, въпреки че, нали, и Dota все пак мигрираха към този тип игра, към тази мобилност. Но да, не знам, времето ще покаже. Ако имате вие някакви коментари и някакви впечатления, споделете ги с нас. Все пак да направим и така малко кратко експозе на това, което Drodo са решили да направят с своята игра. Освен че съществува за мобилен телефон вече Auto Chess на Drodo. Auto Chess на Drodo ще бъде ексклузив в Epic Store. Вече има и страница за него. Просто не е готова версията за компютър и не е пусната. Но всеки момент се очаква да тръгне и тя. От своя страна... Между другото, само искам да вметна това нещо, което не го споменахме, че Dota Underworld реално е доста разширена версия на Dota 2 Auto Chess. Има нови айтеми, нов тип айтеми има, които афектират всичките ви единици. Нова механика за разпределянето на тези айтеми по човечетата. Вече може само по един айтем да слагате на човече. Има нови типове, нови видове, нови раси има един вид за човечетата. Има нови човечета, които да мога да използвате и така нататък, и така нататък. Не е просто друг юзер интерфейс и друг енджин, който да е използван. Да. Играта е доста променена. По всеки един параграф. Да. И също така, играта, освен че е променена в някои аспекти, в други аспекти е малко по-назад в развитието си, понеже тук що излезе, от това, което Studio Drodo правят в своя оригинален Auto Chess мод за Dota. Първото нещо, което ми направи сериозно впечатление, е Beastmaster, който в Auto Chess наскоро беше пачнат, вече да не хвърля брадви, а да съмува Call of the Wild е неговото умение. Така че това прави в Auto Chess и там почти ежедневно излизат някакви нови апдейти за играта, бъгфиксове и така нататък. Дали с такава скорост ще се случват и нещата и в Dota Underworlds, предстои да видим.
Но Studio Drodo имат пък много интересна и много добра, според мен, политика по посока на пачовете, които правят и баланса, който правят. То е, че когато видят някой юнит, че е с най-ниския win rate, смятат, че този юнит не е достатъчно добър и трябва да му бъде даден малко по-голям меч или по-остра вилица, за да се справи в метата. И това мисля, че е доста добре. Интересно е, че те ги махат от играта, докато намерят някакъв фикс. Защото доста юнити имаше, които просто не се представяха на ниво и те ги махнаха от играта за дадено време реално, преди да ги върнат обратно. Mm-hmm. А Underworlds, понеже наистина, както ти сам каза, е много различна игра, аз осъзнах, че трябва наново да научавам кои са счупените юнити и какво да правим. Всичко наново се учи, абсолютно. Така че ще толкова бъдете... Толкова е различна, че... Ще имате нов експириенс да с Underworlds. Да. Ако сте си изкефили на AutoChess, пробвайте Underworlds. Дори, как се казва, просто за пробата. В момента е така, докато си говорим, видях, че един български стример, Хълки в частност, стримва AutoChess. Викам, чакай да цъкна да вида. И ми прави впечатление, че Медузата има сплитшот реално. Това нещо, което видях аз днес, докато играех, е, че Templar Assassin, освен рефракшена, има и сплаш с сайблейдовете. 22 000 човека я стримват играта в момента. Да, доста... Голяма работа е. Доста са различни игрите. Просто трябва да ги поразсъкате да видите къде какво се случва, за да се ориентирате. Знаеш кое е смешното? Че тая игра ще успее, врата. Аз се надявам, защото альтернативите не ме кефт. Но е. Като споменаваме альтернативите, нека кажем, освен това на Studio Drodo, което предстои да излезе в Epic Store, то ще е Epic Store. Да са живи и здрави Studio Drodo. Аз им мисля само доброто. Защото го създадоха. Те все пак и създадаха, да, създадаха. А, друго, ето сега пак го гледам, това искам само да спомена, че 20-ти рунд, извинява се, тези Hellbear Smasher, срещу които се бием, тези неутрални юнити, реално се казват Potato and Tomato. Да не, човек, сериозно ли така се казват? Съвсем сериозно. Абсолютно, понеже това е жаргонното име, което се използваше в Dota средите за тези две единици, дори в самата игра, не само в AutoChess, но и в самата Dota, така се наричаха картофа и домата, и картофа и домата са юнитите, които виждаме в... не му обърна внимание на това, обаче това е скандално, човек, много яко. Да, има много флейвър, има много флейвър. Добре, за другите, за альтернативите на Dota Underworlds. Альтернативите, да, Studio Drodo, Epic Store Exclusive и предстои да излезе съвсем скоро време. Само да видя точно как се казваше. Teamfight Tactics се казва. Teamfight Tactics, точно така. Teamfight Tactics е бъдещата игра на Riot, на Rito, които са създателите на League of Legends, ако някой не му е познат от това име. Т.е. ще видим League of Legends Dota 2 AutoChess. Mm-hmm. И казва, че до края на месеца ще излезе. Да, което ще е конкуренцията реално на Dota 2 Underworlds. И аз мисля, че Valve много се жегнаха, като излезе това инфо за Teamfight Tactics и ръшнаха да пуснат играта им. Просто да е в обращение, въпреки че в момента се води затворена бета и... Още има неща, които да се оправят по играта. Те според мен искаха да се нагребена на вълната и докато се още в кавички държат монопола над тази сцена, поне за компютър, искаха да релизнат играта и да се опитат да задържат тази своя лидерска позиция. Да видим дали това, което ще направят и Drodo, и Riot по някакъв начин ще успее да се конкурира с Valve, ще успее да наложи и другите игри вместо Underworlds. Като цяло не мисля, че ще е невъзможно. Няма абсолютно никакъв начин. Но не знам. Underworlds ще бъде прекалено подобна на останалите, според мен, поне. Чисто от гледна точка на как се казваше, appearance, в смисъл на облика на играта. Защото Underworlds е малко по-анимирано изглеждаща, отколкото самата Dota, която ние знаем, която ние познаваме.
Една идея малко повече се доближава до анимираността на League of Legends, което според мен ще бъде доста сериозен плюс за играта, говоряки за младата аудитория, която, към която те се стремат, всички тия деца, които по принцип доста харесват такъв тип анимирани игри и са много сериозен таргет в мобилните устройства. League of Legends обаче са си една сила сред децата и много лесно да наложат нещо подобно в така сред своите фенове. Знаеш какво очаквам скоро да стане? Fortnite Auto Chess, брато. Принцип не е изключено. Няма как да не стане, брато. Fortnite крадат всичко и от всякъде. Те имат, братле, примерно от началото на играта Battle Royale става въпрос, когато го пуснаха, имат поне 10 колаборации с популярни IP-та, като Avengers, John Wick и така нататък. И нищо чудващо за мен няма да бъде в това. Е, така просто да пуснат и някакъв Auto Chess мод. Е, защо не? Защото замислих се за това, че... Замисли се за това, че League of Legends в момента най-много и крадат играчите не Valve и Studio Trodo, ами Fortnite. И League of Legends, въпреки че го пуска това TFT, за да отговори на Valve и на Studio Trodo и на техните версии и да успее да задържи своите играчи в играта си и да присъедини нови, които са зарибени на този режим, мисля, че малко е позакъснява за това нещо и може би ще загуби само от това. Но пък, какво пък толкова? Те си имат голям несъмнено, въпреки сериозните загуби в последните няколко месеци на юзери, те си имат доста голям пул от хора, които все още играят играта, така че те ще имат още едно нещо, което да правят в самия техен магазин. А разбира се, това нещо идва и с микротранзакциите. Ще можете да си купувате куриери за пари. И в общи линии, знаеш каква е другата функция на тия куриери? Когато играете All Random, All Meet в League of Legends, куриерите ви, които си купили за Auto Chess на League of Legends, ще седат отстрани и ще чирват за вас. О, май гад. Е, това е големия selling point на техните куриери. Вау. Добре, това ми е обягнало на мене, но това е доста скандално. Потрясаващо. Еми, двате. Опитват се. Какво правят? Да, със сигурност. Аз не видях между другото куриери в Dota Underworld, така че там не съм сигурен какъв точно им е... каква точно е идеята на Valve за правене на пари. Ще разберем възможно най-скоро, предполагам. Но за момента не ми е така ясно от пръв поглед. О, човек, ще се купуват скинове за... Ти забеляза ли, че юнитите изглеждат почти по същия начин? Нямат скинове. Само левел 3, примерно, е малко по-различен от левел 1 и левел 2. Левел 1 и левел 2 са просто едни и същи, но левел 2 е малко по-голям от левел 1. Според мен ще го пачна това по някакъв начин. Да, в началото сме все още. Няма монетизационен модел на Underworlds, обаче очаквам да се продават скинове за човечетата. Тъпото на тази игра е, че купуваш си скинове за човечетата, само последно нещо да кажа, извинявай. Най-тъпото на тази игра е, че си купуваш скинове за човечетата, както спекулирам, че ще има, и следващия момент се оказва, че играта не ти ги дава и не може да си ги купиш, брато, а дори да искаш да си ги купиш и да играеш с тях, може да не ти се получи, братле, да стратегията, защото не ти идва достатъчно юнити, и ти си такъв, братле, защо го наприх това тук, защо си купувам скинове за тия глупави юнити, като не ми идват, и да имаш малко така Bias Remorse след това. Няма как. Добре. Окей. Okay. Край. Няма повече да говоря. Да видим дали ще се случат нещата по този начин или не съвсем. В крайна сметка времето ще покаже. Докато
Докато чакаме League of Legends да си пуснат тяхното, техния Auto Chess и Drodo да пуснат техния в, в Epic Store, мога да се насладим на Dota Underworlds почти веднага. Съответно всички притежатели на Battle Pass могат да го играят на момента, а за останалите играта ще бъде достъпна съвсем скоро, мисля, че следващата седмица по някое време. Така че насладете се, ако имате някакви въпроси, коментари, заповядайте в нашия Discord да си поговориме относно Dota Underworlds и толкова по тази тема. На International, ако няма шоу матч на Dota Underworlds, тепана. Това е добра идея, добър начин да се популяризира между другото. Аз мисля, че ще бъде готино да направят някакъв шоу матч, да поканат някакви, примерно, топ 8 играчи или да има някакъв тип квалификационен турнир и да има някакъв шоу матч там или дори мини интернешнъл, образно казано, за, за Underworlds. Това, което артефакта ще да бъде. Еми, kind of, да, нещо от урода. Добре, следващата тема. Която е относно Xbox Game Pass-а. Вече навлизаме в водите на E3 и... Аз трябва да те оставя за малко бърба. Добре. Та, мили слушатели, Xbox Game Pass-а беше едно от нещата, които беше обявено по време на E3 и за него сме отделили специален сегмент в нашия подкаст, защото това, което представлява Xbox Game Pass-а е наистина, наистина значително като притежатели на оригинални Windows-и, вие можете да се здобиете с Xbox апа напълно, напълно безплатно и елементарно от Windows Store, да си го инсталирате и той да ви служи като един допълнителен лаунчер, въпреки че вие имате вече 6-7. Хубавото на Xbox Game Pass-а е, че в този лаунчер вие можете да си закупите subscription, който по принцип е 5 или 10 долара беше. 5 или 10 долара ще ви изложа. Но първия месец със сигурност е точно 1 долар и чрез subscribe-ването за тази услуга на Microsoft Game Pass, вие получавате достъп до над 100 игри, които са с изключително високо качество в по-голямата си част и една от тези игри, най-интересното, че една от тези игри е Metro Exodus. Чакайте да видя. Metro Exodus, което се очакваше да бъде Epic Games Exclusive, но по някакъв начин се е намерило в Xbox Game Pass-а, който струва 1 долар за цял месец. Можете да изиграете Metro Exodus за 1 долар, още сега. Въпреки че, за да бъдем напълно честни, Xbox Pass-а не е достъпен за България. Е, кога пък нещо е било достъпно за България? Защото реално погледнато в 90% от случаите се случва така, че Xbox Game Pass-а или нещо, или Google Stadia или нещо друго просто не са достъпни за България и ние трябва да чакаме като всичките други хора. Обаче има възможност да се здобиете с Xbox Game Pass, ако направите така, че ваш приятел от чужбина ви направи акаунт и ви помогна с заплащането на еднодоларовата цена на това нещо. И ще имате Xbox Game Pass в България. Можете най-вероятно да ползвате и VPN. Много е нечестно това нещо спрямо в България и спрямо други държави, които не е достъпно това нещо, но е очевидната практика да бъдем Ало, здрасти. Чакай само да си довърша мисълта и ще включа на скорост. Нещо ми падна нета помежду, впрочем. Пусни го.
Та, аз през цялото време това съм говорил, така че няма страшно, всичко ще е наред. Само исках да добавя, че да, България е в повечето случаи извергната от така световните културни и технологични явления, обаче ние винаги намираме някакъв начин да се включим в тях, било то и по някои неофициални пътища. И така, с две думи, Стояне, обясних за това Xbox Game Pass какво представлява, споменах да, за Metro Exodus, че е в играта и за това, че все още не е достъпен в България. Не можете да си го закупите от България. Да. Само искам аз да вметна между другото, че изглежда доста приятно този пас. Цената е малко така, не знам, една идея може би ми се струва скъпичко. Колко парички беше на месец? Замисля, $9 мисля, че беше. Да. Това е месечната 9, такса. $8. $8. Първия месец е един. Първия месец. Не. Извинявай, 8 паунда. 8 паунда. Значи $10. Тая статия, която гледам. И да, към $10. Първия месец само за 1 паунд мога да си го откош. Да си го стартираш като промо, само за първия месец това. Йоп. Обаче... Пък получаваш някаква супер селекция от игри, поне според мене. И те ще се обновяват. Няма да се заценят. Да. Така че... Не знам, изглежда оферта. Cool. Чакам да видя дали по някакъв начин PlayStation Plus ще се промени или PlayStation ще пуснат нов тип платена услуга или нещо от сорта. Не знам. Любопитно ми е дали ще има нещо подобно. PlayStation малко мишкарства тая година. Нямаше ги на E3. Така че да видим дали ще могат да отговорят на Xbox Game Pass-а подобаващо. Защото да. Нищо не са казали по въпроса. Да, за момента. Ще... Добре. Xbox Game Pass, толкова. Толкова явно по тази тема. Предстои голямата тема за деня, която и последна тема от днешния подкаст, която очаквам, че ще... Абе, поне 15 минути ще ни отнеме. Поне час и 15 ли казах? добре. Нямам час и 15. Трябва да бързаме. Да бързаме. Добре, ще побързаме. И така. И три, драги слушатели, знаете, случи се миналата седмица. Беше нещо наистина, как да го нарека, културоопределящо събитие в нашата година. И станахме свидетели на разкриването на много нови и вълнуващи игри, които ще можем да играем в следващите няколко години, ако нашите компютърни конфигурации ни позволяват това. На конференцията имаха... Само един момент. На конференцията имаха представяния The Pokemon Company, Google Stadia, Electronic Arts, Microsoft, Bethesda, Devolver, нашите любимци и извратеняци, и Ubisoft, Square Enix, Nintendo и други игри и други разработчици, като бяха представени десетки игри, които просто няма да ни стигне времето, за да опишем абсолютно всяка една от тях, но определено имаме нашите хайлайти от E3-то и ще ги споделим сега с вас. Предоставям думата на моя колега Edgy Murdercore да започне с неговите впечатления и да подкара темата на някъде, пък аз ще се включа след него. Кажи си. Баце, аз какво да кажа, смисъл аз това, което го очаква, го получих умножено по 10, може би. Само ще вметля, че вече имам преордър за Collector's Edition на Cyberpunk. От GOG ли го купи? Collector's Edition не мога да си го купиш от GOG, купи го от един български магазин, който няма права реклама, защото не ни плащат, въпреки че само този магазин си купувам неща. Добре. Безплатна реклама да го направя? Не знам. На ръба съм. Хубаво, няма, от мен да ми е. От мен да ми е да ми е чиста съвестта към нашите подкастери. Безплатна реклама няма да правя. Но влезнете в... знаете кой е магазин, защото всички знаят от кой е магазин. Си пазарувам и си напрете преордър на играта сега.
Освен ако, разбира се, не искате да си купите дигитално издание. Ако искате да си купите дигитално издание, купете си го от GOG, защото по този начин 100% от парите ви отиват при девелоперите. Принципно... Няма посредници, няма кътове и така нататък. Исках да добавя за това, за Cyberpunk-а става въпрос, нали, за, да сме живи. Точно. Здрави ще дойде до година на 16 април. Април. И ако си го закупите от GOG, получавате и 30% отстъпка на Merchandise стора на GOG. И GOG бяха on top в целия, не GOG да е, ми Cyberpunk 2077, според мене, явно и според тебе, е хайлайта, най-големия на този E3 пресконференс, който се случи миналата седмица. Не само заради това, че CD Projekt Red бяха on top в цялото нещо с супер така добра комуникация с своите потенциални купувачи. Първо промоциите в GOG от 2000 изведнъж станаха 2077. После имаше един специален човек, който представи това цялото нещо, а именно нашия любимец Киану Ривз, брато! Между Киану другото, Ривз. Само искам да вметна тук, че той рекап, който ще направим в момента, първо, че целият ще съдържа в кавички спойлери, защото все пак дискутираме нещата, които са случили. И второ, това е кратко, много, много, много кратко съмари на това, което се случи в мамка му в LA или беше E3? Мисля, че в LA беше. Ма те си имат различни с такива. Все та, много кратко съмари ще бъде на това, което се случи през това E3. Няма да, разбира се, няма да дискутираме всяка една игра. Ще поговорим малко за хайлайтите, това какво ни хареса, това какво не ни хареса и по какъв начин реагирахме ние на дадени анонсменти. Пак казвам, няма да обхваща цялото E3, няма да обхваща дори 50% от E3, така че ако искате да по-обстойно да се запознаете с всичко, което се случи там, има един доста готин сайт, който е 2019.e3recap.com и може да видите всичко, което всичките анонсменти заедно с техните трейлери и така нататък, които се случиха по време на това E3. А ние продължаваме с нашите хайлайти, които, както казахме вече, Cyberpunk 2077, брато! Да, абсолютно, взе шоуто. И е много интересно, някакси това се случи в началото на E3. Mm-hmm. Някакси имам чуш, че E3 започна с Cyberpunk-а и в общи линии приключи с Cyberpunk-а. Не, базикам се, имаше доста стойност. Ма не, почти си прав, да ти кажа честно, защото това нещо беше най-голямото нещо, което се случи. Излезе Киану Ривз, брато, беше много неловко цялото нещо, как той е такъв излиза и хората такива, Киану Ривз, той е такъв, кво? И така гледа хората и не мога да зацепи какво става, защо хората са толкова хайпнати за цялото това нещо. А точно преди това се видя как такъв Киану Ривз първо показват, нали, отдолу около краката му и после дават нагоре и само си маха очилата и е супер бедес, братле, и се оказва всъщност в последствие, че той ще бъде вашия сайдкик компаниан Джони Силвърхенд в играта и ще бъде с вас, ще бъде част от вашата история. И ти си такъв, пака някакия Амрис, братле, ще си цъкам човек с него, вас и добро. Колкото аз това ще я кажа, че единственото всъщност, от което съм разочарован за момента от Cyberpunk-а, е, колкото и да харесвам Киану Ривз и колкото и той човек да е някакъв пример за подражание и в кавички светец, защото той супер много пари дава за благотворителност и какво ли още не, и какво ли още не, и какво ли още не. Та колкото и да е готин Киану Ривз, аз супер много се кефих на тоя пичагата, който в трейлера умря. Той просто си представях, разбираш, аз сънувах вече как се стоя с моя пичага, сме си вървиме напред-назад из града и правиме някакви щуроти, лудници, глупости и така нататък. И той върви напред-назад и вика на някой, е, каброн! Ето, ама то умрява. Да, си са. Много ми е тъжно. Много ми е тъжно за този персонаж, че умря.
И любопитно ми е да видя всъщност как се развива по-нататък, действието, но аз ще си създам герой, който да наподобява този персонаж, просто е така, за да мога да го гледам по разните кътсцени и да си казвам, тук моя каброн е тук. Sweet baby каброн, между другото, на испански означава козел. Така ли? Да, моята половинка ми го каза това нещо, защото тя познава испански доста прилично. Обаче се използва някакси жаргонно за... Да, използва се жаргонно за някакво обидно нарицание, нали, което да кажеш на някой нещо като глупак или нещо от сорта. Не съм напълно сигурен как точно се случват нещата, нали, какво точно значи, но нещо от оврата. Cyberpunk-а, като изключим всичките коментари, които се изговориха за играта и тия обявления и този трейлер, който ни представиха от CD Projekt Red, това, което трябва да обърнем внимание е и начина, по който те си предоставят играта, начина, по който те дават възможност на хората да си купат играта, е малко по-необичаен, малко по-различен от това, което сме свикнали. Обикновено виждаме, че всичките игри имат стандартно издание, имат Digital издание, Digital Deluxe, имат Deluxe, Special Edition, Limited Edition, Collector's Edition, Very Special Collector's Edition, Day One Edition, Year of the Edition, The Game, Year of the Dragon Edition. Century. Да, имат 55 000 милиона издания, които всяко едно трябва, примерно едното ти струва 60 евро и в него имаш само играта, другото ти струва 70 евро и имаш играта заедно с картичка за играта, за 75 евро получаваш играта, картичка за играта и лепенка, за още 50 евро отгоре получаваш и подложка за мишка, да, и така, да, нататък, да, да, и така нататък. Да, схванахме. Да, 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 да. И всичко, първо, че е много объркващо, второ, че всичките издания, единствената им цел е да ви изтискат портмонето, да ви накарат да дадете максимално много пари за дадения продукт. Това, което правят от CD Projekt Red, е, че те предлагат играта своеобразно в три издания. Едното, най-базовото и просто издание, е просто дигиталното издание. Отивате в GOG, отивате в Steam или където искате и си купувате играта дигитално, където просто давате парите и получавате играта. И другите две издания, които има, те са малко по-различни, малко по-фънки. Именно стандартното физическо издание и колекционерското физическо издание. Само две издания, вау! Стандартното физическо издание, защо го споменаваме въобще? Защо говорим за това издание? Ами, защото то е на нивото на някои колекционерски издания от дадени игри, които сме виждали в историята. В стандартното, пак казвам, стандартното, най-обикновеното физическо издание, вие получавате стикери за играта, вие получавате карта на играта, получавате си съответно и кутийката, получавате код за играта, ако я купувате на компютър, ако я купувате за Xbox или за PlayStation, съответно си има диск вътре, и получавате малък компендиум за играта, който, как се водеше, Night City Compendium или нещо от сорта, който съответно има различни детайли вътре за града, за сетинга на играта и някакви други неща, които аз не мога всъщност да кажа точно. Sweet baby Jesus. Но това всичкото го получавате за стандартната цена от 60 евро, на която идва играта, на която може да си купите просто играта дигитално или да получите всички тези благинки, ако си я купите на физическо издание. Което ево на CD Projekt Red, те това изпоменаха, че се опитват с това нещо да направят така, че да променят стандарта за стандартно издание в индустрията. Опитват се да наложат това нещо, да са стандартните издания вече, а не да бъдат някакъв тип Deluxe, Special Edition, наклонена черта, Collector's Edition издания, които компаниите да се опитват да източат повече и повече пари от нас. За съжаление, това едва ли ще промени нещо, едва ли ще се случи нещо драстично, но въпреки това просто хората бяха скандализирани от този ход на CD Projekt Red и всички избухнаха в възторжени възгласи, как и еуфория. Аджаба, това е едно от най-яките неща. Да, и еуфория, разбира се. И в допълнение към това, искам само да добавя, че при закупуване на играта от GOG, това означава, че вие закупувате без DRM. Играта я получавате и нямате нужда от
връзка с интернет или каквото и да е, за да я играете. Няма деново, няма такива работи. Също така, играта ще може да бъде закупена и от платформи, които не са, тя няма да е first party ексклюзив игра и да се продава само в GOG. Ще можете да я намерите в Steam, най-вероятно ще можете да я намерите, не най-вероятно, но и разбира се, ще можете да я намерите и в магазина на Microsoft към Xbox Game App-а и където и да е другаде, и най-вероятно няма да я намерите в Epic Store, защото пишеше, нали, за играта, че еди къде ще има и Epic Store to be announced. Все още не е ясно дали ще има в Epic Store. Така че много добра работа от страна на CD Projekt Red. Така с помощта на Microsoft, един цигански плесник в лицето на Epic Store никога не е излишен. Иначе... Друго нещо между другото има, което малко, как да го кажа, малко негативно впечатление оставя, ако може въобще да остави нещо свързано с CD Projekt Red негативни впечатления. И това е, че играта няма да се предлага, няма да има физически копия за компютър в щатите. Въобще физически копия няма да имат. Мога да си купите играта за PlayStation и за Xbox на физическо копие, но за компютър няма да може да си я купите физически. Това включва, разбира се, и колекционерските издания. Тоест колекционерски издания за компютър ще бъдат налични за всички останали страни, освен Съединените американски щати. Нещо не писаха това... ли защо е това? Това е странно. Нямаше обяснение. Поне не е обяснение, което аз да съм видял, защо това се случва. Но доста е вероятно това да е поради някакъв начин продиктувано от чичави Тръмп. Тук спекулира. Смисъл, не те да ме цитирате. Нямам никаква идея защо това се случва. Има си някаква причина. Каква точно е тази причина, не ми е ясно, не мога да кажа, не искам и да спекулирам. Но да, това се случва, за сметка на това пък ние вече си имаме достъп до стандартното издание, до колекционерското издание физически за преордър. Мога да отидете и да го направите още сега, ако искате. Екстра. Стига толкова, моля стига се. Толкова. Стига толкова. Прекаляваме, да. Че прекалихме наистина, а има още стотици игри. Естествено няма да ги кажем всичките, но да кажем с две думи за Electronic Arts какво показаха. В общи линии стандартния шит, някакви нови спортни игри за следващата 20-та итерация на тия игри и малко за Apex Legends нов герой и най-важното Star Wars Jedi Fallen Order, която получи своя геймплей тизър на клончерта трейлър по време на E3. Не знам, не съм, но ние мисля, че говорихме миналата година. Миналия епизод малко за това. Това е въобще най-голямото нещо на EA, така че I don't think... Няма какво да добавим повече, освен че играта изглежда добре. Ще чакаме, ще видиме. Аз мислех между другото по малко по-различен начин да подходим към ситуацията. Кажи, защото какво иначе, предложи. Ако говорим за това, за това, за всичките, ще стане малко скандално. Да си кажем, всеки от нас да си каже някакви хайлайти. Примерно мога да отвориме въпросния сайт, който споменах, 2019.e3recap.com и да почнем страница по страница да си споменаваме някакви хайлайти от това. Аз лично гледах така от първа страница започвам. Единственото нещо, което, т.е. единствените две неща, които по някакъв начин ми хващат погледа, са това, че Witcher 3 пише Wild Hunt всъщност. Не знам дали хем пише Wild Hunt, хем пише Complete Edition. Не съм сигурен дали това ще включва и другите DLC-та или ще бъде само Wild Hunt. Но Witcher 3 е обявен за Switch и Contra, нашата любима Contra, ще бъде достъпна в Contra Anniversary Collection. Т.е. ще мога да се върнем малко към тия носталгични заглавия. На Switch. Да ги поразцъкаме. На Switch, да. Switch Exclusive ли е това между другото?
Да, Switch Exclusive е. Да, да, да. Контрата, Contra Anniversary Collection е Switch Exclusive, което мен е доста ме натъжава, защото Switch е... Ще трябва да си купуваш Switch. Тия... Ми не, няма да си купа Switch. Аз просто мога да си ги игра тия контри на мини, мини NES-а, защото... Нали, Mini NES идва по принцип с 30 игри, обаче има изключително лесен и бърз начин да го в кавишки хакнеш, така че да нахакаш вътре в него още заглавия, още около 8-900 заглавия, т.е. въобще ли почти всичко, което е излизало някога за, за конзолата, аз в момента го имам на моята. Включая и тия контри, които, които ще ги има в Anniversary, в Anniversary Edition-а, но... Отделно от това, не знам, някои от игрите на теб да ти хваща окото нещо, което страница, да искате. Не, ако искаш така да подходиме, ми, мисля, че ще е най-лесно. Ич мине за нея. Нищо добре, интересно cool. Не да виждам. На втората okay, страница. Минаваме на втора страница. Веднага това, което ми се набива на очи е Vampire The Masquerade Bloodlines 2, Bloodlines 2, ич мине, което не ме интересува. Беше обявено наскоро. Мине, това може да те интересува, може да не те интересува, но това е едно от тия заглавия, които са доста... доста чакани, имат изключително голяма фен база и със сигурност погледът ни ще бъде насочен към представянето на тия, на това заглавие, едно от тях. Final Fantasy 7 ремейка също така. Виж, Square Enix разцепиха с неща, които обявиха. Marvel Avengers излиза от тях. Показаха някакъв трейлер, който... Той изглежда толкова потресаващо, но, ужасно. Не беше много як. Не беше много як, не знам как да го кажа. Аз това искам да си го сложа към, към тия лошите хайлайти. Към тия неща, които ги гледам и си викам what the fuck, това как е минало, някакви одобрения и въобще някакви стандарти за качество. Той Avengers си глежда потресаващо в моите. Да, да. И аз не съм доволен, пък и не ме интересува особено някакси, да, доколкото схващам, хората го приличават на Anthem от гледна точка на дизайна, от гледна точка okay. на дизайна на и геймплея. Но аз така или иначе не се интересувам от тази игра. Това, което ме заинтригува обаче, са ремастерите на Square Enix, които пускат, и един от тях е Final Fantasy 8, моята любима игра от поредицата. Плюс това правят ремастър на The Last Remnant, която също е много готина игра, която беше популярна по едно време, сега ще я ремастерират, естествено. Да, ма ще бъде е само ексклюзивна за Switch. За Switch. Да. Но Final Fantasy 7 и 8, направо човек, какъв хайп от тази страна. 7 е ексклюзив пък за PlayStation 4 за момента. Не така. Така че, това е положението. Так, ще ти идвам на гости. Добре, заповядай. Знаеш кое? Добре, тук го няма това нещо, ама ако... Понеже искам да го спомена, това е много, много специфично нещо. Boneworks се казва. Може да не ви е познато много, защото не е точно игра. Обаче беше представено в VR сегмента на E3. И става въпрос за енжин, за виртуална реалност, който пресъздава с много, много така прецизна точност начина, по който работят в реалния свят нали, човешките движения и могат да се правят игри на базата на този енжин, с който направим Boneworks. И това нещо е наистина една огромна стъпка напред за направата на игри в виртуалната реалност. И аз като видях как изглеждат нещата в него и какво се случва в този Boneworks, направо ви казвам, хора, изключително обнадъжден съм за бъдещето на виртуалната реалност и игрите, които са свързани с този енджин. Много е яко. Просто гледаш хората как да имат някаква физика, в която ти ги порязваш и те се свличат на земята по изключително такъв начин, по който мога да повярваш, че наистина се си посякал някой. А това е реалистичността, е най-важното нещо на виртуалната реалност в крайна сметка, защото тя цели да те прехвърли в тотално да ти направи сетивата да поемат това, което виждаш в виртуалната реалност. Така че да, екстра за това. Иначе от тая втора страница това ми е на мене хайлайта, иначе именно Final Fantasy.
Да. Добре, друго, което аз принципно искам да, да добавя като, като нещо интересно е все пак Borderlands 3. Дискутирали сме го и преди, затова няма да навлизам в детайли, но видяхме малко повече, малко повече за играта. Изглежда в общи линии така, както изглежда Borderlands. Мисля, че нямаше разочаровани от, от това, което представиха. Пък и да е имало, в общи линии няма какво толкова да се, да се направи по въпроса. Това е което, което имаме. Другото по-интересно, The Surge 2. Отново чакана игра от доста фенове и нещо така отново малко по-интересно беше Cold Vein. Имаше и бета, която се провеждаше напред-назад. Аз лично не можах да се включа в, в въпросната бета, но играта изглежда интересно. Играта изглежда интересно и виждам как би станала сравнително популярна. Разбира се, не мога да кажа, че това ще е най-големия хит по какъвто и да е начин, но въпреки това може да и се обърне внимание и на нея. Да минаваме към трета страница тогава. Добре, минаваме. Заповядай, ако искаш да, ми... да започнеш. Не, абсолютно ти. Нищо не ме интересува от тази страница. Пак. Абсолютно нищо. Да. Ди... Нямам... Наистина просто хайлайтите искам да кажа, а ти игри, които са обявени, нали, които са на третата страница, просто... По-голямата част от тях са абсолютно незначителни за мен. От друга страна има някои, които нямам особен интерес към тях. Спомена Тало Чеса, че ще стане Epic Exclusive. Да. И, и така. Ауто Чеса е лиснат. Това, което обявиха, мисля, че ще е интересно за супер много хора. За съжаление за мен не представлява интерес преди факта, че не съм играл предните игри. Е... даже не знам, не съм сигурен как да го, да го прочета. Shenmue. Shenmue. Shenmue 3. Което да. Предизвика доста коментари в интернета, реално. Доста хора се... доста хора бяха във възторг и бяха надъхани от това нещо, защото предните игри са изключително, изключително добре приети. Те са класики за, за времето си. И няма да се очуда и третата, третата част от поредицата да бъде нещо подобно. Има и някои други малко по... как да го кажа, малко по-нотабъл заглавия. Примерно DLC за Steep ще, ще излезе. Имаше тук нещо за... точно така, For Honor. Също така Shadow of the Hitokiri. Нов контент, който излиза тази игра. Обявиха и Spectator Mode за въпросната за For Honor. Лично за мен е супер тъпа игра, въобще не си кефа, но както и да е, тия неща се случват и мисля, че толкова от тази страница, според мен другите неща не си струват. Добре, давай не нататък. Си струват, кой знае колко особеното внимание. Четвърта страница, да видим там какво се помещава за момента, за да не вземем да изпуснем нещо. Много нищо не ме интересува на тази страница. Вау! Тук от тая страница пък аз съм човек, който мога да кажа, че нищо не ме интересува, но има нещо, което съм чувал хора покрай мене, хора покрай моето обкръжение да се, да се хайпват е Destroy All Humans, което предстои да излезе до година, 2020. И I guess The World of the Rings Adventure Card Game, защото аз съм играл малко по, по клубовете в София. Не с мой дек, играл съм с декове на, на приятели. И... Аз съм имал няколко дека даже на тази игра реално и, и може и да е интересно. Беше доста легит. Ми, не мисля, че е интересно, но самата игра, самата игра с физически карти беше доста приятна, беше доста интересна, така че имат някаква база над която да работят, но не съм видял до сега в кавички порт от физическа игра към, към онлайн игра, който да е по-успешен от... т.е. онлайна да е по-успешен от физическия, включително и Magic. Но това, нали, са някакви мои наблюдения, които мисля да запазя за себе си. Добре. Въпреки, че вече ви ги споделих. На пет страница вече имам екшен. Вече мога да говоря на пет страница.
Заповядай, стартирай. Пета страница. My friend Pedro! My friend Pedro е на пета страница, guys. Това е играта на Devolver Digital, която излиза на края на този месец, мисля, че на 23-ти. Друга игра на Devolver Digital е Fall Guys. Значи първо за My friend Pedro. Това е тая игра, в която вие танцувате, докато стреляте хората и ги убивате по отвратителни начини. Отрязвате им главите, ритате им главите, главата удря за шеметява някой, продължавате, стреляте го, убивате много хора. Убивате хора с тиган, убивате хора без тиган, убивате хора докато карате скейтборд и всеки други неща. Много начини за убийство на хора. Играта е наистина една красива ария на смъртта. От друга страна, другия край на спектъра, Fall Guys е една от тия мега кют игри, върто, където е като Battle Royale, защото 100 човека влизате в едно лоби и целта ви е да стигнете от единия край на нивото до другия край на нивото и да сте първи. И през цялото време вие сте един кют флъфи гай, който всеки неща са готови да го бутнат само и да го двейнат от някъде и да се разплокате по най-грандиозния начин и да приключи играта за вас, но определено стигането до края ще е много, много така носещо удоволствие. Fall Guys, guys. Това малко ще ми много напомня на игра. Human Fall Flat, между другото, въпреки че... Да, подобно е някакво. По-различни са, но да, разбрахме идеята. Изглежда интересно, аз лично бих я пробвал тази игра. Да видим... За Halo казаха... Просто не показаха геймплей, но показаха геймплей, ама аз толкова се хайпнах, аз много харесвам Halo, изключително много харесвам Halo и нямам търпение това нещо да излезе, да видя повече за него, евентуално да си го взема, да го разцъкам. Аз лично съм надъхан за тази игра, не мога да кажа, че съм дори наполовина толкова хайпнат, колкото за Cyberpunk-а, но въпреки това играта изглежда, тоест идеята за играта ми се струва много як и нямам търпение да има повече информация. Да, показаха Elden Ring и малко такъв cinematic trailer, който има много яка история, харесва ми как изглежда. Имаше някакъв човек, дето просто си ковеше ръка и си я сложи. Ебалата пич. Но добре. Трябва ми ръка, ще си направя ръка сега. Слагам си я. Да. И... Това е от мен тук. Doom Eternal също. О, big deal, разцепиха да. с представянето си Age of Empires 2 Definitive Edition, което пак е скандално. Аз по принцип не съм някакъв фен на Age of Empires. Обаче това изглежда много яко. Струва ми се, че изключително много са се постарали с този Definitive Edition, с образно казано този ремастър. И според мен тая игра ще бъде играна от много хора. Ще избухне тая игра. Със сигурност. Друго нещо, което ми хвана окото и ми се струва, че би било супер яка инвестиция на време е 12 минути. Това, където явно геймплеят се развива в тези 12 минути и като свършат 12 минути, ако не си решил пъзела, де факто как да излезеш от този апартамент без ти и жена ти да умрете, в общи линии се рестартира играта и трябва да намериш другия начин. 100% има някакви супер много скрити начини, по които може да приключи играта и в повечето случаи това се оказва фатално за теб и за жена ти. Историята е някаква бахти mind blow, брато. Мисля, че ще е много, много драматично изживяване игрането на тази игра. Изглежда много, много интригуваща. Ми, няма за съжаление релиз дата. Но ще следим. И на мен ми изглеждаше интересна тази игра. Ще изчакаме малко да видим, когато има повече информация. И ще покоментираме отново за нея нещо друго. Специално за Мани да кажем, че Gears 5 излиза. Защо за Мани? Защото мен не ме интересува и аз не съм играл по предишните Gears игри, обаче пък той е много хайпнат за тази игра и за кооперативния режим на Gears of War. И сега излиза Gears 4-5, която просто се казва Gears 5, което е нещо, което е чакано от много хора. Така че да сме живи и здрави, да видим как ще изглежда тази игра на релиз. Ти нещо друго хареса ли си? Не, в смисъл обявиха
Project Scarlet, нали, което е новия Xbox, го обявиха, Dying Light 2, нещо друго, което пропускам. А, обявих за Elder Scrolls, пак някакви Elder Scrolls Legends, Elder Scrolls Blades, които са някакви неща, които не искам въобще да коментирам даже. Тия всички Elder Scrolls неща в кофата за Букук. Въобще не искам да ги коментирам. Да, имайте идея, че тия неща се случват, обаче си гледайте за тях самостоятелно, защото аз такъв тип мобилни наклона черта Switch неща малко странно от тях. Аз съм почти бесен на Bethesda и не искам да имам нищо общо с тях в последно време. Защото Тод Холанд мисля, че е измамник. Така че няма да говоря. Сърдити сме на Bethesda, обявяваме го тук официално в подкаста, да си знаете, ако не ги коментираме, защо е. Сърдити сме. Точка. Да. Да продължим на шеста страница, защото имаме крайен срок. Шеста страница. Да, за съжаление трябва да ръчнем малко нещата, но пак да споменеме този супер мега гига кратък рекап, който правим, е просто да отчетеме нещата, които са се случили, по-значимите от тях, и вие оттам нататък си правете. То беше преди доста време това нещо, така че вие най-вероятно вече си знаете. Да, поне 4, ние да ви кажем 4-5 дена. Ние да ви кажем за какво сме хайпнати ние. И ако това ви интересува и ви заинтригува към някоя игра, ще се радваме да напишете в нашия Discord коя игра сме насочили вниманието ви към нея, която ви е интересна. Тук на шеста страница вече се намираме в голямата лига, където виждаме Cyberpunk 2077 обявен. Blair Witch изглеждаше доста интересна като игра. И да, и не. Аз това няма да игра със сигурност. По-скоро такъв хорър, cinematic experience. Да, ще е доста крези това. Не за мен. Благодаря, обаче не благодаря. Но изглежда интересно. Определено играта изглежда готино. Със сигурност трябва да мятаме по едно око да видим как се представи тая игра. Но аз няма да игра. Смисъл, такъв тип игри, мерси. Другото, което обявиха, е Flight Simulator на Microsoft, който доста хора се хайпват за него, между другото, и... Ало, чуваме ли се? Чувам те много, много слабичко, се едно си някъде далече. Ето ме. Исках само да кажа, че аз съм хайпнат за Flight Simulator. Той изглежда интересно. Няма да го играя най-вероятно, защото не мога да ми го подкара машината. Обаче изглежда като нещо, което е изключително близко до реалността в начина, по който изглежда и се играе. Изглежда много яко, човек. То преди да почнат да правят walking симулатори, gold симулатори и така нататък, други такъв тип симулатори, това беше в крайна сметка идеята на симулатори игрите да са реалистични. И просто тоя Flight Simulator е нещо, което продължава все пак да си остава вярно на себе си и да се стреми да е максимално реалистично. Само да ви кажем, че ако сте много добри на Flight Simulator, не дейте така просто да се качвате на някакви самолети и да ги подкарвате, защото може да ви се дигне кръвното и да загубите... Нали, съзнание на 1500-2000 метра. Мога да не успеете да дигнете самолет. А тогава вече много хора ще ви се сърдат. Най-вече стюардесата. Да. И така. Както е. Другите неща, които правят впечатление на тази страница, е новата игра за Ori. Ori and the Will of the Wisp. Която традиционно си изглежда скандално. В смисъл, Ori and the Blind Forest беше много яка игра, която аз, за съжаление, не доизиграх, но въпреки това препоръчвам горещо на всеки. Май хубава, да. Minecraft Dungeons, парадоксално, може би може да звучи на някои хора, но мене лично ме... хайпва не точно, но ми изглежда интересно и бих пробвал. Друг тип игри, които... бих пробвал капа с Madden 20, FIFA 20, Apex Legends. Знаеш какво е интересно на FIFA 20? Показаха някакъв трейлер на клона черта геймплей, който е стрит футбол, братле.
Човек, вече няма да е FIFA Ultimate Champions. Вече е FIFA The Underworld Champions. Така че... Не, FIFA Ultimate Team. FIFA Underworld Team. Ето, пак ще имаме фут лутбоксове, обаче ще са под друга форма. Много яко. Бате, това е най-голямата рулетка в гейминга в момента. Това е най-голямата рулетка в гейминга в момента. FIFA-та. Хора, всички вие, които играете FIFA, вие сериозно ли играете още на тази ротативка? В смисъл, това наистина е много най-лошия бизнес модел, който съществува в историята на гейминга, може би ever. Просто много съм против това, което правят EA с тази. Спри, моля те, защото ще ни свалят подкаста от интернет. Я съм на твоето мнение, обаче се пак спри. Нещо друго, което ми изглеждаше интересно, между другото, е тази игра с момиченцето, която се казва Guild. Която интересно е Stadia ексклузив. Нямах идея, че е Stadia ексклузив. Не я представиха, докато имаше там Stadia клипчето и така нататък, представиха тази игра. Мен ми стори интересна, сега не мога да кажа ни много хайп или нещо от сорта, но интересна беше играта. Интересна ми се стори, окава още 20 пъти може би, че ми се стори интересна. Да, I guess не е лошо. Това Control гледа ли го ти, защото аз не се сещам, мисля, че не съм гледал, аз изключително много неща изпуснах между другото. Control е продължение на хайпа за тази игра от миналия E3, мисля, че я обявиха за първи път. Сега отново пак нищо значително не казаха за играта в общи ли. Само показаха малко, явно продължава да се работи върху играта, това си е нещо като... Нали, first person shooter experience за играта. Нямам особени наблюдения за Control. Говорейки за Stadia, между другото и ексклюзивите, които са обявени за момент за играта, гледа ли това Get Packed? Това съм много хайпнат за него, защото е бахте идиотчината врата. Това ми напомня на Gang Beasts, човек, обаче някаква по-различна версия на Gang Beasts. Буквално е някакво точно такъв тип олигофренска игра, в която се бутате, размятате се напред-назад с една супер абсурдна физика на самата игра. И от топ парти игри, които са някакви абсолютен скандал, в смисъл. Пълно разбория, газите вашите приятели, опитвате се да натоварите нещата в някакъв бус, да минават някакви неща, вие сте такива, защо ме бутна глупак, а вие през този момент бивате удрян от някакъв автомобил, който в следващия момент е дошъл от някъде из невиделица. Просто е пълен фън е това. Ridiculous. Супер яка игра. Мисля, че ще е фън да я играем заедно. Честно казано. Съгласен съм, но Stadia е ексклюзив, така че ще видим дали ще играем, но определено това нещо, Gang Beasts и разни други Human Fall Flat и така нататък са игри, които може би някой път трябва да събереме на стрим и да поразцъкаме. И Darksiders Genesis. От тази страница беше силна. Darksiders Genesis, аз мисля, че ще е хубава като игра, защото геймплея ми допада, начина по който изглежда. Надявам се и да има достатъчно съдържание в играта и развитие и дълбочина, за да си заслужава по-дълго време да се играе играта. Има кооперативен режим, което е много важно за мен, защото такъв тип игри на мене са ми някакси са ми едно от любимите неща, които мога да намеря в компютърните игри. Компютърни игри, които са от топ-даун перспектива, в която мога да играеш с приятели. Било то Diablo, било то от нещо като Torchlight, а най-вече Gauntlet подобни игри. Сещаш се? Е такива. Това е просто ти и приятели срещу лошите и всички имате някакви специални умения и можете да се допълвате да си помагате. И в общи линии това нещо ми се струва като най-якия вид геймплей за мен специално. Съжалявам, обаче искам да вметне един къти сегмент тук. Просто не знам, защо реших да си цъкна тава с Фейсбука и ми се рефрешна в този момент и най-горния пост, който виждаме. Teacher, tell us about yourself.
me, в скобички, unprepared. I was born at a very young age. What the fuck? Не, стояне, бър. Добре, сега всеки подкаст ли трябва да очакваме спирам. По една от твоите шеги? Не, спирам, да си гледам Фейсбук, спирам. Спирам, не, защото трябва да приключваме. Миналия път, братле, става шегата за костенурката, брато. Не мога. Просто и уби рибата. Тоя път, отново къци, трябва да имаме специален чек, сегмент. Отивам в Дискорда и почвам да спама лошо ми е иконката. И аз отивам в Дискорда да почвам да спама лошо ми е отново. Просто скандал. Както и да е. Добре. Окей. Задушавам се. Тази страница изкоментирахме почти всичко. Baldur's Gate 3 също се помещава. Много силни игри, човек. Да го вметнем. Както е. Скандал, плача, реве ми се. Добре, последната страница, единственото notable нещо е, поне за мене, разбира се, е Blasphemous там. Имаме Jumanji The Video Game, о мъгър, с скалата, врато! Абсолютен скандал. Новия покемон, който е Switch Exclusive. Новия покемон, макар че е Switch Exclusive, изглежда доста мазно, да ти кажа. Изглежда доста яко. Харесва ми как изглежда. Аз съжалявам, че не съм играл покемон игрите, честно казано, заинтригуван съм от този тип игри, но никога не съм навлизал много надълбоко с тях. Не съм имал Nintendo такова, че да мога да го играя в оная му стара итерация. От новите не съм играл нищо. Аз съм гледал, братле, покемон и съм фен на франчайза. Харесва ми. И Детектив Пикачу беше много хубав филм. Също така, да го гледате. Ако не сте го гледали, гледайте го. В YouTube. И в локалния ви театър. Да, да. Ако той се намира от дома, ще видиме в Банана Републиката. Така. Добре, искам други... да вметна само нещо, което се надявах малко по-рано да кажа, но ще го кажа явно сега. Най-голямото разочарование лично в моите очи от E3 беше тая новата контра, която обявиха. Alien нещо си или там каквото и да беше. По-дяволите, кой от Konami реши, че е добра идея да се случва това? Ти гледа ли му трейлера на това нещо? Не съм. Извинявам се, Contra Rogue Corps се казва. Това нещо е ексклюзив за Switch, което най-вероятно обяснява защо е толкова шит. Абсолютен скандал, потресащо. В смисъл, аз съм човек, който е израснал с Contra. И това като го видях, исках да се застрелям два пъти с един патрон. Аз бях най-разочарован от това, което Bethesda и EA показаха на своите пресконференции. Абсолютно незаинтересован съм относно игрите, които предлагат те в момента. Добре, и за да не завършваме, нали, така с някакви кофти работи, като тъпата контра, която предстои да излезе. Искам да кажа нещо весело за накрая. Може ли? Заповядай, да кажа нещо весело. Задължително, не просто, че може. Ами, искам да кажа за тази игра, която се казва A Walk in the Woods, мисля, че се казваше. Чакай само да видя да не бочна името. Woods. Way to the Woods. Значи тази игра представлява walking simulator, пъзъл, в който вие поемате контрола върху еленче, което трябва да заведе своето еленче, бебенце, детенце до гората през изоставени градове и магистрали и така нататък. Играта за първи път излиза в Reddit като пост. Ей, пичове, вижте върху коя игра работя в момента. Аз съм самостоятелен девелопър, просто си правя някакви неща. Какво ще кажете за играта? И показва Way to the Woods. И хора са такива, вау, човек, трябва да направиш тази игра, тя игра много яка. Не знам си какво си. Минават се 6-7 месеца, печагата пише отново, казва, е, вече имаме малко по-добър начин изглежда играта, хората им помагат ми разни хора да я правим вече, стават нещата по-бързо
и е някаква така feel good история, в която края е, че тая игра в момента е публичната от Microsoft, разбираш ли? И ще намери, всъщност не е публичната от Microsoft най-вероятно, но беше обявена по време на Xbox пресконференцията, което означава, че тая игра ще се намери на Xbox One, ще се намери на Windows, ще се намери на PlayStation 4 и на всичкото отгоре. И то пичага, дето я разработва тая игра от никой си, дето е пуснал един пост в Reddit, се оказва със своята игра на най-голямата сцена в световен мащаб E3, братле, 2019 година. Просто съм изключително впечатлен от развитието на тая игра. И макар, че е just like puzzles walking simulator, така, тя е много кют, защото ти си някакво еленче, което се разхожда и си изоставени градове и магистрали и такива работи, трябва да заведеш своето човече до чаве до гората. Това е целта. Все повече и повече такива истории се надявам да... Надявам се все повече и повече такива истории да чуваш, защото май пак ми спрям интернет. Не ми е спрям. Не бе, тук съм, чувам те, спокойно бе. Добре. Ужас. Притеснявам се, това, което се опитвам да кажа е, че все повече такива истории искам да чувам. Живея в... Не дей да го лъжиш през мене. Голямата дупка, а не на 5 км от София. Добре. Jesus Christ. Добре, живи и здрави. Аз... много така си скефих на това E3, имаше хубави работи, имаше работи, които не ме интересуват, ама те не ми повлияват на това, че съм видял такива феноменални обявления, като Cyberpunk, Final Fantasy и други feel good неща, за които очаквам с нетърпение да се намерят на моя хард диск. Или SSD. Хо-хо! Според зависи. Добре. И аз мога да кажа, че това за мен беше едно от най-добрите издания на E3. Доста съм впечатлен, доста се изкефих. Ти да обявиш нещо напълно, нали, така като за край. Добре, не ме ли чуваш? Ало! И да го приключваме този епизод. Драги слушатели, час и 36 минути беше наше... Какво стана? Стояне... Не те чувам, не те чувам, бро. От тебе е проблема. От мен е проблема. Да, от теб е проблема. Не е възможно. Не е възможно. Напротив. Чакай, сега ще разбера дали от мен е проблема. Добре, изчаквам. Ето сега те чувам. Защо сега те чувам? Защото от тебе е проблема, не знам нещо направи. Не, от мен е проблема. Да, бе, ти си обвинявал другите хора за твоите... Аз не съм пипал нищо, просто влезах в чата и ти пиша някакви неща. Бей от тука, вариантите бей са... от тука. Значи виж какво, има три варианта. Три варианта има. Или от тебе проблема, или проблема от интернета ти, или проблема от Discord. Не, нито от мен е проблема, нито от интернета ми, защото аз съм... слуха ми си е наред. Интернета ми също не беше спрял в този момент. Да, бе, да. Дискорд може да е проблема. Дискорд е смутна на проблема. Много тъпа проблема. Да. Не дайте да ползвате Дискорд, обаче въпреки това е лате в нашия Дискорд. Да си лафио. Се лаут! Как ти не? Стига толкова, защото закъсняваме. За съжаление, както обявихме, скъпи приятели, следващите тази седмица и следващите 2, 3 до 4, 5, 6 седмици ще имаме малко проблеми с подкаста предвид разни непредвидени обстоятелства, които се случват, обаче ще намерим време и ресурси, за да предоставим все пак това случвование на вашите уши. Си. Е, толкова мисля да от нас за този път. Ти имаш ли нещо, приятели, да добавиш, освен, че Cyberpunk изглежда супер яко. Искам да кажа само едно нещо. Keanu Reeves. Добре, значи, радвам се, че каза Keanu Reeves. Ако сте стигнали до този етап от подкаста, напишете в коментар Keanu Reeves. Не, всъщност напишете друго. Да, какво ще кажеш ти? Напишете, понеже Keanu Reeves е някакво много рандом, всеки мога да напише Keanu Reeves или да напише John Wick в коментарите, затова или напишете Джон Ривс или Киан Уик. Това е приказка. Виж, това е приказка. Много интелигентно. Разбира се. Аз направо не мога повярвам, че се сети за това. Много интелигентно.
Добре. Абсолютно. Драги слушатели, това беше от нас за тази седмица. Много се радваме, че бяхме с вас още веднъж. И с удоволствие очакваме вашите коментари, фидбек. Не забравяйте да ни го давате. Ние наистина много се интересуваме от това, какво мислите за това, което се случва тук. Ясно ни е, че беше малко такъв прибързан нашия подкаст днеска. Ние се надявам да ни все пак да сме успели да ви доставим някакво удоволствие и информация относно нещата, които ни интригуват нас, а надяваме се и вас. С това ви пожелавам приятен довършек на уикенда и до нови случувания и срещи. Да, може да очаквате следващия епизод, който лично аз обещавам, че ще бъде изключително скандален. Защо? Еми, елате следващия епизод да разберете от първо лице. Толкова от нас за този път. Приятен ден, приятна вечер, приятна нощ или там абсолютно каквото и време да ни слушате. Приятна работа, приятно учене, приятна почивка. Забавлявайте се, геймете, кефете се и разбира се, елате в нашия Discord сервер. Чао от нас и до нови срещи. Бай! Чао! Discord сервер.